Това, което олицетворява призива Крушарски вън, е това, че искаме промяна в управлението, промяна, за която сигнализираме от доста отдавна. Ние сме в постоянни разговори с мажоритарния собственик на клуба, но виждате докъде ни доведе. Отбора не е в най-доброто състояние, клуба трупа дългове към външни фирми, към община Пловдив. Води се една, бих казал, война спрямо феновете и се показва едно изключително неуважение към основния актив, а именно черно-бялата общност. Какво се изразява тази война в това, което казвате, че се неглижират феновете? Постоянните публични нападки, изобщо това да си позволи публично да излиза и да говори против нашата общност и да принизява нашата общност, това е абсолютно недопустимо. Ако този човек до момента не си е дал сметка какво означава Локомотив Пловдив и хората, които стоят зад него, значи просто нямаме тема за разговор. Имате ли опасения за обществените поръчки за стадиона в Дълъчево? Да, днес дигнахте темата за стадион Локомотив и по-специално за вертикалната планировка и за централната трибуна. Какви са наблюденията ви? Известно е, че извикахте, поканихте експерти, които са оценили строителството. Проблемът е, не мога да кажа към момента сериозен, но ние с притеснение наблюдаваме случващото се, защото към момента нашите експерти твърдят, че има забавяне, затова сигнализирахме към Общински съвет Пловдив и Община Пловдив да може да изискаме от тях да създадат временна комисия, която да направи оценка на това, което е свършено до момента, качественото, дали всичко е изпълнено качествено и дали ще бъде изпълнено в срок. Това е основното ни притеснение, защото договорът, който Община Пловдив е сключила с МРРБ, е до края на 26-та година и до тогава трябва да приключи строителството на стадион Локомотив. Хората ще кажат, да, казвате се махне, но кой ще дойде след това? Имате ли готовност този вакуум да бъде запълнен? Вижте, извинявам се за израза, но за клуб като Локомотив се трябва топ. Трябват хора, които са умели, кадърни, имат и управленския и финансовия капацитет. Тук не сме за живуркане. Ние сме били и в Б група дълги години и къде ли не, видяли сме какво ли не, така че сме готови на всичко, но не е да загубим достоинството си.